няколко пуска не можа да ги приключи и съответно Том викам на Гичо, явно му върви с това нещо. Някак се си идва като ампула второ. Купуване, продаване. Ще има почерпка, ако не порадеш, знаеш и да ни купиш нов. те така паднат си. Вика, наистина е продаване. Да, това беше преди доста време. Те вика за по-малко пари. Гичо, ще се разберем друг път. Знаех сега, че трябваше да върши рожден ден да взема нашата камера, да се снимаме. Проблема, искам си да пробвам те също искам в друга камера. Дали поне там ще мога да финализирам за да че... Не, доколкото знам същия проблем имаха и други. Тяхната стана. Всеки ми финализира. Мисля, да финализирам, да се ценят По-силно да кафира. Хайде, Джони. Хайде, Джони. Ами, мамо, да улучиш вратата. Ще учи, вече. Хайде, Джони. Шепни го, пъти за него. Няма съдопоряван ден, няма облачно и дъжд. Мора няма да дойде. Аз ще карам. Аз вече няма да държа. Имаш даже и... На едно място ще ми Изерен. Ама ги... Това е набързо. Така да? Да, бе, това ще ми интересува малко. Не ги знаеш, Крис? Аз добре, че бях от Баро. Ама гърците ли? Гърците ли? Да, тук гърците ма виж къде са. Силно, дръж. Хайде, Джони! Дръж. Хайде, Джони! Дръж, докато не дойде към мен. Хайде, Джони! Браво, точно така. Няма да пускаш да държиш силно. Ми стегни се, още малко ще паднеш от коня да спа. Давай, шепнил. Хайде, Това е Джони. изморително. Те самите коне се дърпат и мускулите им се намаляват доста. Налясват. Колко? 4,5 часа затворих. Някой от поканите издоха ли? Той мечо беше това. Веднага това, но то няма смисъл. Това беше достатъчно. Още първата вечер е. Бавно си малко, виновно, че той гледаше. Аз не ги виждах отзад в бара по-право. Хайде. Хайде. Тръпня към мен. Хайде. Прибуди. Хайде. Тръпня така. Хайде. Браво. Хайде, Джони! Камай. Спри го сега. Сюм. Хайде, Джони. Да, сега се хвана, ще ти казовира долу. Вера му тъй. Вчера ми потом мотора и ми чупи се излъкава. Пак. Как го здравето отидеш на сумата бут на мотора. Чупи ли чуви, дава, няма. Сегето ма пак ма слуша.
Хайде, Джони! Ти го да завия на вътре. Не забравяй, че ти го управляваш. Хайде. Не горе тук. Долу. Ниско. Хайде, Джони! Дръпне хубаво. Дръж, повен. Хайде, бе. Силно. Хайде, Джони! Дърпай. Силно. Браво. Хайде. Давай. Към мен. Силно към мен. Дръж. Хайде, Джони! Хей! Хайде, сега го пуска направо добре. Може още 2-3 закопки. Да, това. Към мен сега. Хайде, Джони! Дръж, силно да би. Вече не иска да го слуша. Чакай. Аз съм много потом, че една водичка няма кой да ми подува. Стрим. Да пуснем ръчичка напред сега, да може да ми се отне. Сега сега бъда силно към мен. Силно да бъда. Ръчичка, точно се. Дърпай. Дърпай силно назад. Силно. Айде, Джони. Дърпай. Айде сега към мен. Айде още една закопи. Не да се. Абу. Спри го сега, конче. Спри го. Иди. Браво. Слуша. И ти го слуша, и той те слуша. Да, не се слуша сега. Стой,